комуникацията ни е по-лоша. Ако ще 30 пъти стартираме тия видеа, 30 пъти ще е тотал. Днеска отиваме да снимаме Saving Money for Porsche тип снимки, като ще ползваме на вас Quest яйката за модел. До сега се обяснях какво отиваме да правим. Искаш? Не. Толкова продуктово позициониране няма да правим чак. Васко ще ни чака 100%. Беше така добър да се навие от първия път. Почти не го навивах. Верно, каза ми 100 лева за STI-ката за 3 снимки, ама това си някакви неща в рамките на нормалното. Сега все пак сме приятели. Не може да не ми вземе 3 цифри. Ще ходим да снимаме на най-комерциалната локация в София. Буквално абсолютно всички. Те се вълнуват от коли и не само. Там снимат какви ли не марки като цяло. Трябва ли ти нещо продуктово и нямаш ли пари за студио, винаги отиваш на Икеа. Това е основният избор на абсолютно всички. Да няма да се цепим от колектива. Карайте внимателно и пазете моториста, то е ясно. Тук един господин го срещаме, иска да се дърпаме по паркингите. Дрим тим, аз не мога да си представя. По-добра обстановка и крю. Няма да го обърнеш да снимаш, нали? Не. Мога да снимам моите капачки. И това е колата. Тръстиш се. Между другото си толкова добър камерамен, че са реално няма нужда от снимките. Ще. Ми да, толкова беше добре това. Направо да загъвам цирка, няма. Когато решиш, примерно е както направи 2 минути, може да го спираш и го пускаш, защото си мраза живота на дело, ги прави по 20 минути видеата и после знаеш как се обработват. Видя, нали? Видях, да. Не знам колко време отказвах да дам пари за 3 пъти. Не знам, спомняш ли си го предишния какъв беше? Беше от 30 лева. А, да, в момента го ползваме за гимбал. Това ли е? Точно това е. Държиш трипод за 30 кинта. И ми служи вярно, примерно, нещо от сорта на 2 години. Това е скъпо. И това са, и си пак за него в OLX-а, 40 лева. От 30 на 40? От 30 на 40. Еми, апгрейд си е по... Няма да правим 360. Ама, изглежда по-скъп, поне 50. Е, ама гледай как е кадрирано, бе, гледай, бе. Много зле. Това не е кадър. Единственият човек, де си оправя баланса на бялото, когато снима в рол, обаче не мога, трябва да го усета. Цвета. Професор, с какво да кажа? Така, Делке. Кажа, кога не трябва да мърдаш. Така си окей. Не се чете. Добре. Това жената гардероб ли е, бе? Да. Едно, две. Добре. Сега ще трябва да преместим тук да пробвам още един вариант. Не, малко налево. Да, ей така. Ти се чете. Чете се, дри. Добре, една дето да гледаш напред. А, е това е. Супер. В принцип ми харесва. И на мене. Я стой така, чакай! Не мърдай! Мърдаш! Може да се усмихне. Салют! На здраве, приятели! Та ти от бала! Стой! Добре. Друг.
Още работа си създава. Още работа ми създава. Да. Добре, я, обаче ти ще си гангстър. Абе, Васе, това е 9 минути видео. Абе, вие какви хора сте, бе? Какви хора сте вие, бе? Сега ще ти покажа лицето в кадър. Ето о, човек. О, да. А Делки записва ли това, бе? Аз го спрях. 11 секунди, твърде дълго ли ти е? 11 секунди ми е тъмън. Така, едно, две. Още една, едно, две. Има ли вариант? Включа си я в тебе, нали? Да, трябва. Остави си го в едната ръка и другата ще ти кажа. Другата е така, на тиранозавър Ръкс. Ама в едната е часовника, другата е с ключа. Можеш ли обаче да си с лявото напред, с лявото рамо. Да, е това е. Това ще избуши на някои ушите, ако го кача така. Нищо. Стой. Едно, две. Едно, две. Брат, е много яко. Стой обаче. Стой, че искам една от там. Дайте и ние да видим. Не може. 5 лева ще дам. Айде. Чакай. О, да, е това е. О, пак къде учи? Пак не си я форматирал. Пак не съм я форматирал. Пак къде учи то хоум офис. Къде учи то хоум офис. И Калян безделник. А, така. Предавай камерата, ти си официално. Дей как му снима лицето. О, аз колко му снимам. Абе, верно, как си върлихме всичко на този паркинг? Еми, да, тук. Това там, тук Аврамов там, Аврамов паркинг. Аврамов паркинг! Добре казано. Аде, окей. Правим една. Гледа, не мога да спре да пие. Е, това е несериозно отношение от модел. Ако ти плащахме... Аз сама съм сигурно не е това. Кое? Доктор Уит, аз го взех. Не знам какво си е. Ма тя го донесла. А, тя го е донесла. Така ли? Тя го донесе, докато се вози в чия кола, бе? Тук кентеринг има. Кентеринг? Кентеринг? Фрайчите? Давай, ето. О, няма шанс да имат фокус ли? Yeah. Чете ли се по 6 според те? Порке! Добре, че не снимаме на лент. Чай, че отпред се вижда една гадна кабрио кола. Последно. Колко минути е това видео? А, то кратко, 6 и половина. Добре, спираме. Не харесвам страповете. Няма да се облягаш. Тук се бе, камерата. Да! Топ съм. Можеш ли да се облегнеш още малко напред сеноса, ако виж? Да. Като изключим факта, че кръка ми се вижда е тук долу. Оп! Оп! Това като го изключим, не е идеално зле. Ооо, ще капнеш. Да. Няма го да. Да, фъния шап. Пак така. Ела още назад. Още. Стига. Стига. Много дади. Това има вариант да ми е любимото от днес. Брутално. Между другото. Кефилит? Но. Yeah. Не се чете порке. Порке.
Вече е Порше. Вече е Порше. Ако се качи да кара и се набере на волана, той да се вижда надписа отзад. Аха. Ще стане. Мога да седна на място и да се обърне. Не е лошо. Не е лошо никак. Трънча бутовата. Те си изгъвриха си. Нищо е. Не, нищо не прави. Смисъл, само това дето го коментирахме напред, мога да се наведеш. Така изглежда се едно и още е такъв гръб на штанги. Една последна и приключва. Напред трябва да се буташ. Върни малко назад да се вижда. Да. Само погледнеш. Към мене. Тихо. Да. Това беше от нас за днес. Към вас трябва да влезеш в кадър за финал. That's all folks. That's all folks. Yeah. Ай, чао. И сега е така. Бум. Направи на камерите. Да. Е, ти трябва да го... Браво.